На 4 февруари 1878 година полковник Лермонтов заедно с своите войници влиза в град Българово победоносно, за да съобщи на местните жители радост на вест. Те вече са освободени от оковите на османското робство. Гледката, която се разкрива пред войската, обаче е потресаваща. Над 400 мъже, жени и деца, потърсили спасение в църквата Свети Атанасий, били избити по най-безмилостния начин от османските башибозуци, а телата им били оставени в двора на храма. Събитията от този ден ще се помнят като едно от най-жестоките кланета в историята на България. Тази жестокост е факт. И затова ние не трябва да мълчим за нея. А напротив, трябва да разказваме, за да може тези, които идват след нас, и те да помнят, и те да отдават нужното, и те да умеят след години да я предават на тези, които идват след тях. Като дори човек на това място, като, особено като влезе в църквата, като види какво всъщност се е случило преди 143 години, като си го помисли как е било, как е станало, наистина няма как да стои равнодушен. Всяка година на тази дата жителите на Българово се прекланят пред паметта на невинните жертви. Утехата за тях е, че в този ден е била съобщена дълго чаканата вест, а именно за освобождението на града. Свободата е най-важната ценност за всеки един живот, за всеки един човек. И така трябва да живеем ние самите, следвайки принципите, спазвайки повелите на нашите предци, така да възпитаваме и нашите деца. По повод годишнината от освобождението в църквата Свети Атанасий бе отслужена за упокойна молитва в памет на убитите християни. Ти си възкресението, животът и упокоението на всички. Деца от училище Васил Левски също се включиха в честванията с кратка програма.